Могат ли професионалното обучение и квалификацията да разрешат проблема с младежката безработица? Това ще научим от коментара на Светлин Наков, който е менеджер технологично обучение в Академията на Телерик. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Поредни тревожни данни дойдоха тези дни, а именно, че всеки трети младеж в Европейския съюз не работи. България пък, за съжаление, първенец по броя на младежите, които нито работят, нито учат. На какво се дължи това според вас, тази тенденция? Тая тенденция се дължи най-вече на капалото ни образование. Това всички го знаем, никой не го крие и никой май не прави нещо в посока да го подобри. Само че ако стоим и кленчаме и мрънкаме, че нямаме работа, че нямаме образование, нищо няма да направим, така че по-добре да се вземем в ръце. Ние сме се взели в ръце и обучаваме хиляди млади хора на най-търсената в света професия – софтуерен инженер. Действително, IT сектора е единственият като чели, който се развива с много бързи темпове в момента. Търсят се определено подготвени кадри, но пък тази бездна между продукта, който предлагат университетите като качествено обучение и необходимостта на бизнеса, тази бездна става все по-голяма. За съжаление, вашите наблюдения какви са? Каква е подготовката на кандидатите, които се записват на вашите курсове за обучение? При нас има всякакви хора. От ученици 4-5 клас до пенсионери включително, но предимно хората са младежи, които са между 18-25-30 години, които разочаровани от държавното и от частното и въобще всяко нещо, което го наричат официално образование, идват при нас, за да вземат професия и да работят, да се реализират в този живот. Тоест, не може да твърдим на 100%, че просто не са активни младите хора у нас. Просто условията, в които са попаднали те, в които се намират, до някаква степен така предполагат и развитието, на което ставаме свидетели. Активни са младите хора, но не всички. Значи винаги има един слой интелигенция, примерно математическите гимназии, елитните гимназии, където хората учат, където хората се отнасят сериозно с живота си, с бъдещето си. И винаги има някакви по-така хора, които странят от пътя на развитието си и стигат до това да продават чорапи на пазара. Нали? Човек, който иска да се справи, иска да работи, иска да напредне, той намира начин. Просто намира начин. Останалите намират оправдание. Казвате, че няма възрастово ограничение за включване в един такъв курс за квалификация. Все пак обаче, кои са качествата, които трябва да притежава един така, кандидат за участие в курсовете при вас, за да може да бъде успешен той и да ги завърши? Нека да кажем, че около 30% от преминалите успешно, да, при вас всъщност завършват. Основните качества са логическо мислене, но това може би е на второ място. Най-основното качество е силно желание и отделяне на общо взето една година от живота за това обучение. Това обучение не е лесно. Изобщо не е лесно. Ако беше лесно, щеше всеки да става програмист. Примерно, ако аз искам да стана готвач, ще отида, малко ще режа лук и ще стана за една седмица някакъв там помощник и след някакво време ще стана някакъв готвач. Някакъв, не казвам добър. За да станеш обаче някакъв програмист, не казвам добър, не става с една седмица, нито с един месец. Става с половин година, а с 2-3 години можеш да станеш добър. Просто прага на влизане в тая професия е по-труден, че качествата са математико-логическо мислене. Тоест, логическо мислене, разсъждение, като си представиш една задача да я разпределиш на първа стъпка, втора, трета стъпка, има други части. Това е едно от нещата. Значи, и ни половин година обучаваме само това. Само развитие на мисленето с решаване на задачи по програмиране, такива каквито децата решават на олимпиадите като ученици още. Това е качеството като даденост, но по-важна е мотивацията, защото при нас има обучение, което не е лабава работа, както в един традиционен университет. Значи, при нас има толкова домашни, че между 10 и 16 часа на ден трябва, ако е напълно начинаеш от нулата, е нормално човек да отдели, за да може да се справи. И затова не се справят всички, но на нас не трябва всички. Тогава звучи обяснимо, че може и човек без образование в сферата на математиката, информатиката, техническите науки да премине подобно обучение и след това да работи като IT специалист. Хиляди такива примери имаме. Например, един колега беше психолог, работил като подбор кадри в фирма за човешки, някаква фирма. Дойде,
кара програмиране, беше доста мотивиран, каза това е за мен професията, не знам откъде го беше, му беше дошла тая идея, учи и стана в момента Quality Assurance инженер, доста така способен. Имаме друг случай, човек от който работи в магазин, продавач, идва, преквалифицира се. Тоест при нас са три вида обучаемите. Най-голямата маса са, това са хора, разочаровани от образователната система, които търсят реализация. Защото ако искаш да станеш програмист, имаш два варианта. Или се самообучаваш, т.е. четеш книги, правиш проекти, отиваш на работа, чиракуваш известно време, докато ти дадат да правиш нещо истинско. Или учиш при нас, или нямам идея. Може би някъде из чужбина има истинско обучение. Аз съм минал през Софийски университет, технически, нов български. Това са места, където нямат желание да подобрят образованието. Не, че не могат, те нямат желание. Системата ги притиска да стоят на едно място. Много пъти сме говорили с наши събеседници тук в студиото за това, че би трябвало да има действително много радикална промяна в системата за образование, така че да отговори на новите условия в пазара на труда. Когато говорим за IT-сектора, през 2015 се очаква в България да има недостиг от над 20 000 софтуерни инженери. Това е наистина една ниша, която е много перспективна за развитие. Надяваме се да запълним част от тая ниша. Наистина аз също съм участвал в работните групи, които стигнаха до тия резултати, които дискутират с правителство, с управляващи, с индустриални асоциации и подобни, нали, Byte, Bascom, това са ИКТ кластера, които алармират за този проблем. Но аз лично не вярвам, че решението на този проблем е през държавата. Виждате ли, ще отидем там при батти Бойко или при някой друг, той ще ни реши проблема. Няма стане тая работа. Даже и да искат, пак не могат. Не могат. Тая система е непоправимо сгрешена. Тя трябва падне атомна бомба, да изчезнат тия университети и да ги направят нови хора на моята възраст или по-малки, които нямат професор. Разбира се, много зависи от сферата, за която говорим. IT сектор е много специфичен. В него нещата се случват буквално за дни. Много бързо идват промените, така че няма как да се иска от една система с 4 или 5 годишно обучение да има адекватна така програма, така че да отговаря на изискванията на технологичните новости въобще на пазара. Софтуерната индустрия в България може да бъде 10, 20, дори 50 пъти по-голяма от сегашната. Това също сочат резултати. Вероятно ефект... Мога да потвърдя този извод. Да, може да бъде 10 пъти по-голяма. Просто няма хора. В момента има 10 пъти по-голямо търсене за софтуерни инженери и IT специалисти, отколкото кадърни кадри на пазара. Тия хора ги няма и фирмите се оглеждат към Индия, към Виетнам, към Украина и към други дестинации. Говори се за внос на индийци. И това е другата посока, в която работи индустрията, защото няма кой да прави софтуера. И това не е само България, това е в цяла Европа. Това се дължи на това, че индустрията изпреварва технологично с новостите си системата. Системата не издържа на това нещо, тя не е адекватна. И това не, е в трябва ли да се намери обаче някакъв механизъм, някакъв пакет от мерки, които да стимулират тази огромна маса от млади хора, които стоят без работа, да се преквалифицират? Виждаме всъщност и вашите курсове за доказателство за това, че не е невъзможно за година, година и нещо човек да започне да навлиза в една абсолютно непозната сфера. Аз вярвам, че самата индустрия може да направи промяната. Вече нашата академия не е единствената, вече има 4 подобни академии. Вярвам, другите са по-малко, по 20 на човека. Ние сме около 2000 хората присъствено, има и около 7000 общо, включително из цялата страна. Сега стартираме и инициативи. Наши студенти, които са учили при нас, по градовете да правят курсовете в Пловдив. Стартира курса 140 души, наш студент говори по наши материали, но това е едно парченце. Ние ако огреме софтуера, някой трябва да огре и другите индустрии, някой трябва да произведе мрежари, някой трябва да произведе маркетинг специалисти, някой трябва да произведе менеджери и така нататък. Надеждата е, че индустрията, бидейки в изнемогване, тя отдавна е, ще последва добрите практики. Не сме само ние. Вие как работите с самата индустрия, с представителите на бизнеса? Ами, нашата инициатива е абсолютно безплатна и винаги е била така. За четвърта година вече даваме професия и работа на хиляди млади хора.
Но ние сме частна фирма, т.е. На едно от първите места е нашия интерес да се наемем топ-5-те най-най-най-най-добри студенти при нас. И това частично изплаща тая инвестиция. Другото, което изплаща инвестицията, е бранда, че вече сме станали обучение плюс програмиране равна телерик. Няма изключение, няма човек от под 30 години в тая държава, който да не го знае. С другите фирми е много сложно, защото потенциално бихме имали конфликт на интереси. Ако дойде една фирма и каже, ще ви помогна, тя ще иска тия 5% най-умни хора. Никой не иска второто качество, те да се каже, или тия хора, които не сме ги харесали по някаква причина. Така че начинът е всеки да си направи фирма или по някакъв начин да се съберат 5-6 фирми и да си направят учебен център. Опитвали са, свидетелствам през последните 10 години, че са опитвали поне 20 фирми да го направят това в университета. Абе, не става, бе, научете се, бе, хора. Не се прави това в университета. Там няма хора, които имат такова мислене. Няма дори в частните. Аз или съм може би, както казахте и вие, системата просто е структурирана по друг начин и сега да. Има ниша, виждаме, и за инициативи, които се организират по друга методология. Добре, какво може да кажем по отношение на някои прогнози на бизнеса в този сектор, че България има потенциал да бъде тук един регионален център. Ето сега знаем един проект, който е много подкрепен от президента Росен Плевнелиев за технологичния център. Има финансиране, макар и не цялостно вече осигурено. Избрано е мястото, започват строителните работи. Дано, запознат съм с този проект. Говорихме си с президента няколко пъти за него. Опитват се да правят нещо. Аз лично смятам, че трябва да се тръгне от хората към пространството, а не ще направим ни сгради и чакай хората да дойдат. Нали? Но вярвам, че ще се намери допирната точка. Активните хора в IT бизнеса, това са успелите фирми от една страна. От друга страна, това са младите предприемачи. Вече има две много силни стартап организации, които правят конференции по 200, по 300 души. Доста са активни. Има стотици фирми млади. Има вече и два фонда, които финансират такива проекти. Но за мен рецептата е топ образование и активен такъв дух предприемачески. И това може да направи моята мечта. България, Силициевата долина на Европа. Това аз съм си го обявил от години и си работя от години за това нещо. Само, че има тук много голям риск тези топ обучени специалисти да отидат да работят в чужбина. Какви са наблюденията ви? Доколко тази тенденция все още е валидна, така нареченото изтичане на мозъци? В IT индустрията изтичането на мозъци е много ниско. Не както беше в началото. Значи в IT индустрията един софтуер инженер в България живее по-добре, отколкото в Англия, отколкото на други места. Пример, на мен са ми предлагали работа в Microsoft по продукта Office, всеки ползва Office, в Дъблин и заплащането беше по-ниско, отколкото в България. За менеджмент позиция, програм менеджер, това е ръководител на 10 човека екип. Така че, да, има, и там има добри заплати, но там живота е страшно скъп. Аз там се смятах, че да наема апартамент ми е 1500 евро на месец. Да. Тоест, няма причина човек да ходи там. Там не се живее по-добре. Или ако се живее по-добре, е в някои неща по-добре. Да, имаш детска градина, имаш улица без дупки, да, но не можеш да отидеш в петък да се напиш, защото ти струва 300 евро. Примерно, нали? Където България не е така. Сега България има други простоти, че ще скъсат нервите от НЕК, от КАТ, от 100 места, нали? Но пък другите неща са хубави. Така че един софтуер инженер няма причина да ходи в чужбина. Причина да ходят в чужбина имат другите професии, които нямат реализация. Ами сега един цигуар, какво ще прави тук? Ще отиде естествено. Един математик няма работа тук. Един физик няма работа тук. Той е обречен. Трябва ли да има някаква политика от страна на държавата за стимулиране именно този сектор, IT-сектора, да бъде приоритетен? След като казвате, вие има голям потенциал тук да се обучават и след това да остават на работа много високо подготвени специалисти, тогава какво трябва да направи държавата, за да има повече такива хора? Държавата повече хора да изберат този път? Трябва да подкрепи
през всички тия асоциации и шум, който се вдигна около предложенията за реформа, които идват от IT-индустрията, има съвсем конкретни стъпки. На първо време увеличете бройките на тия хора. Не, че това ще направи качество, а поне ще направи количество. Поне ще направи едни хора, които някой ден искат да станат IT-специалисти. Записвайки такава специалност, той вече се е насочил там и вече, въпреки университета или благодарение на него, което не го вярвам, ще успее да се намери път. Наистина, тая индустрия, софтуерната, е с минимални инвестиции, може да правиш страшен продукт и растеш, и това се случва. Купуваш си един лаптоп за 1000 лева или за 500, ако толкова нямаш възможности, и започваш да програмираш и да изкарваш пари. Това го няма в земеделието, това го няма в туризма. Какво земеделие е къв туризъм? Не, това нещо, да, но, с което България може да дадим. Повече млади хора да са слушали нашия разговор, защото има и конкретно изражение в икономически план на този голям обем на безработните младежи. 3-3,5% от БВП струват те годишно. 14 милиона млади хора в България не са учили и работили. 150 милиарда евро загубата. Действително, много сериозен проблем. Виждаме обаче, че ако човек е достатъчно мотивиран, той може да се справи с трудностите и след няколко години да вече придобие професия и реализация. Факт, аз искам да обърна внимание, че тия, които са мотивирани и искат да направят нещо с живота, те ще дойдат я при нас, я в друга фирма, я някъде, я ще отида в чужбина, ще поработя, че се върна, че се оправят. Проблема за мен стои малко по-наниско. В училищното образование, в училищното липса на мотивация, в цялостната система, която произвежда немотивираните хора. Защото един човек, който не иска да учи и да ми го пратите при мене, аз нищо не мога да направя за него. Нищичко. Един човек, който смята, че е хубаво да стоиш по кафетата, да слушаш чалга, да пушиш и да нямаш 2 лева в джоба, или ако трябва да имаш 2 лева в джоба, трябва едва ли не да ги откраднеш, нали, тая култура, чалга културата, аз се наричам, въпреки че не съм чак толкова против тая музика, но тя налага така тая е, култура. Проблема действително е много дълбок, но пък виждаме, че има изгледи за неговото решение, което ще бъде постепенно, това е сигурно. Ами има, ние се борим за образователна революция, изградили сме в момента алтернативна образователна система в над 20 града, ние имаме школи по програмиране за ученици 4-5 клас, след това имаме за по-големите, за гимназиалните ученици 3 дни в София всеки месец по програмиране и софтуерни технологии, и 2 дни всеки месец алгоритми, и след това имаме няколко хиляди души и прием няколко пъти в годината за софтуерни инженери и специалисти за тая индустрия. Така че, но ние решаваме парченце. Ние нямаме мощта да решим целият глобален въпрос. Аз не мога да произведа хладилни техници. Факт или е това, дано обаче парче по парче да бъде подреден целият пъзъл. Много благодаря за този разговор. Коментар на Светлин Наков за възможностите за квалификация на младите хора у нас и ефекта за икономиката от провеждането на обучителни курсове.